Готови ли сме за награждаване? Награждаването извършва господин Кристиян Димитров, директор на дирекция спорт към община Варна. Призовото трето място е за Радостина Костадинова с кобила лимузина. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. 8 грешки от препятствия за време 72,1 секунди. Призовото второ място за Дафи Чавдарова, Дон Данте Ханкобрат, Варна. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. И най-добър сред най-добрите е Веселин Петров с кон Армани, спортен клуб по конен спорт Варна. Готови сме и за почетната обиколка. Под вашите аплодисменти, уважаеми дами и господа. Те си заслужаха вашите аплодисменти. Уважаеми дами и господа, предстои да наблюдаваме последният паркур в днешния спортно-състезателен ден в чест на Тодоров ден.